Учебник Психология и медицина. Нещо за възприятията по време на сън и сънищата. Посредством дразненията на различни сетива при спане се добива представа за тяхното възприемане по време на сън. Първата теория на сънуването е резултат на телесната възбуда. Фройд разглежда и обсъжда сънищата, собствените на свои познати пациенти, при които те не са измислени, а възпроизвеждат съществуващи спомени и преживявания. Пациентката му, мис Уитън Калкинс, при статистическа обработка на нейните и на нейният сътрудник сънища, изчислява, че само при 11% от сънищата не може да се проследи тяхното отношение към будното състояние. Тези случаи ни подсказват, че при сънуването взимат участие нашите сетива и паметта от миналите възприятия. Странното за много автори е защо в сънищата ни често оживяват незначителни неща. В сънищата на много хора неприятното усещане от даден сън е съпътствано от звъненето на будилника. Фройд приема, че сънищата са безумни блуждаещи проявления на едно съзнание, изпуснато от контрола на своя собственик. Той ги хваща като сцени, дохождащи от неосъзнатото, дремещо под нашето съзнание. Първоначално е приемал, че те са отражения на нашите съзнателни действия, понеже в тях той открива симптоми на хистерия, на анормално поведение и дори на физически заболявания, символично проектирани. Например, едно кожно възпаление е физическо състояние и в същото време е символ на скрита първопричина. Понякога той се опитва да докаже, че всички сънища са осъществяване на нашите желания. Тъй като някои от сънищата са свързани с психотравмени изживявания, те биха могли да бъдат използвани с психотерапевтична цел. Целта е чрез сънищата психотерапевтът да се добере до истината и да научи пациента да анализира сънищата си и да коригира поведението си. Фройд нарича анализата на сънищата царският път към несъзнаваното. Той отрежда централно място в своята психоанализа, като отдава внимание на подробностите и на свободните асоциации към детайлите от съня. Разглеждайки взаимоотношението между явното и скритото съдържание, той се мъчи да установи с помощта на какъв процес скритото съдържание се образува от явното. Мислите и съдържанието на съновидението се изправят като две изображения на едно и също съдържание на два различни езика, т.е. съдържанието се явява като повод на мислите на друг език, чието граматични правила и знаци могат да бъдат изучени чрез сравняване на оригинала с превода. Съдържанието като че ли е съставено от иероглифи, чието отделни знаци трябва да бъдат преведени на езика на мислите. За да бъдат осмислени е необходимо да се проникне в техният вътрешен смисъл. Грешка е, че повечето разглеждат съновиденията като абсурдна художествена композиция, лишена от всякакъв смисъл. Според психоанализата, изследването на сънищата води до разбиране на несъзнаваните процеси и тяхното съдържание. Механизмът на сънуването се задейства най-често от несъзнавани желания, проистичащи от нагонните импулси. Явният сън е фантазия, осъществяваща несъзнавано желание или импулс, който идва от несъзнаваното и се появява в съзнанието в повече или по-малко замаскиран вид. Защитните механизми на егото са отслабени по време на сън, поради което неприемливите чувства, желания и подтици имат по-голяма възможност да проникнат в съзнанието. Ако желанието е прекалено открито, се генерира силна тревожност, при която спящият се събужда.
Туширането на конфликта между егото и неприемливите импулси се осъществява за сметка на замаскирането и изкривяването на съдържанието на самия сън. Първите биологични изследвания върху сънуването са в средата на 19 век. Мори съобщава за редица експерименти в труда си върху сънищата. Посредством различни акустични или оптични стимулатори се прави опит да се установи до каква степен телесната и соматична възбуда може да влияе на сънищата. Например, с перо гаделичкат устните и върха на носа. Спящият сънувал, че го мъчат, изливат му лепкава кал, а при снемането й, че му отдират кожата. Тръкат с ножици и пинсети. Сънуващият чувал камбани, бият на умрял. Сънувал, че е юли 1848 година. Подлагат под носа му одеколон. Тогава спящият сънувал, че е в Кайро, в магазина на Жан-Мари Фарини, и свързва с това лудежките приключения, които не са за разказване. Доближават горещата ютия до лицето му. Тогава спящият сънувал, че в дома му са влезли бандити и карат всички да стъпват върху горещи въглени. Осветяват го със свещ през червена хартия. Спящият преживявал същата горещина и буря, която му се случва веднъж при прекосяването на Ла-Манша. През 1949 година Маган и Моруци доказват, че сънят се дължи на активен процес в мозъка, като главен принос има ретикулярната формация. Те доказват, че прекъсването на основните сензорни пътища е съвместимо с състоянието на будуване, но е достатъчно да се среже ретикулярната формация, за да се достигне до състояние на латаргия. При електрическо дразнене на зоната на ретикулярна формация се предизвиква будуване. Кората на мозъка заедно с ретикулярната формация поддържа регулирането на будуването. Жове и сътрудници успяват да локализират системата на съня. Лишената от мозъчна кора котка запазва проявите на парадоксален сън. Когато се направи срез на нивото на долната граница на моста, се получава изчезване на парадоксалния сън, независимо, че котката запазва редуването на будуване и бавен сън. В по-късните му изследвания се очертава един възел на гръбнака, който нарича локус кюрелюс, заради странните му сини точки, играещи специфична роля при бавния сън. Разрушаването на този възел води до изчезване на отпускането на мускулите, характерно за парадоксалния сън. Следователно, спадането на мускулния тонус се дължи на определен активен център. Сънищата, подобно на огледалото, отразяват това, което е, дори нещо повече. Събитията във всеки сън са свързани помежду си по различен начин, така че трябва да разберем, че няма причини, а само следствия. Сънищата ни говорят за реалният живот, точно както животът ни говори за сънищата.